И така, какво става, хора? Днес ще снимаме на Fortnite. Както виждате, ще играем ранкет с мои приятели. Абонирайте се за канала, харесайте видеото. И да, коментирайте, ако искате още такива видеа и да започваме. Сега чакаме да ни пусне. Така. Хора, сега чакаме да ни пусне. Айде, хора, пуска ни. Чакайте, хора, че може да се вижда много хубаво. И извинявам се, ако не чувате приятелите ми. Толкова са ни финансовите на студиото. Така. Така, хора, пишете, нали, пак казвам в коментарите, ако искате още такива видеа. И сега чакаме да започнем и да ги бием. Искам да пишете в коментарите също кой ранг сте вече на новия сезон. И да. Момчета, къде ще падаме? Къде ще падаме? Къде ще падаме, момчета? Тихо, ще го качвам. Така. Ама тя не се чува, бе, Бош. Така, така, хора. Сега, хора, ако пак не го пусне нашия приятел, вече ще ревна. Аха, то Денката вата даже не е в лобито, брат. Не, Денката ме е крещал. Брат, не левката няма смисъл. Пата, нали нещо се разбраха с тебе да не... Така, хора. Почваме вече да се бием. Така, хора. Ама, брат, тя не се... Ама не се чувате, вие не се чувате, бе. Така, хора. Нок. Не, Ники, на едно и брат. Давай. Еми, хора, имаме един кил и да. Добри сме. Хора, ще се върнем след малко, като има вече хора. Така, хора, извинявам се, че не пуснах да снимаме. Не, да. Хило, момчета. Така. На мене? Двама? Нок! 30 кракнат. Дет съм! Найс. Така, хора. Нокнат. Нокнат. Така, хора, добри сме. И хора, връщам се пак като има хора. Така, хора, извинявам се, че не се включих толкова време. Хора, там, зад мене. На мене. Не мога. О, не.
Денката му ми вайфа, брат. Така, хора. Поредицата ще е да вдигаме Unreal. Няколко части ще има. Да знаете. Няколко части ще има на това видео, да знаете. Така. Аз се разпомням. Брат, аз скачам на лута. Аз се добих с всичкото. Ники, живей. Живейте. Живей. И дръж. Буксни се и дръж. Буксни се и дръж. Хора, умрехме. Нищо, пети. Пети, аз дигнах, брат, 6%. Хора, включвам се, като отидем направо следващата игра. И така, хора, пак сме в буса. Падаме Paradise. Така. Paradise Mall. Точно така. В София. Така. Ще ги бием, момчета. Нокнат! Не си. Защото тежкото драм идва. Аз проблема е... Така, хора. Бърз, бат, аз не мога да играм. На мене? Как го е? Къде? Къде са? Хора, връщам се, като се разпална. Така, хора, даде ми спас, извинявам се, че не го снимах. Така. Хора, пишете ми в коментарите, ако знаете как може да се снима от PlayStation. Че аз не съм запознат да може. И пишете ми, ако знаете. Следващия епизод явно ще е на PlayStation. И да. Така, хора, сега търсим хора. Я още един Legendary Chest. Сега още един спас. Еми не беше спас, блате, не яре. Той е рейнджер. Даже който иска да го взема, аз него да мога да игра. Бъша! Кракът лук! Браво, момчета! Момчета пред нас. На мене?
Така хора, те не знам. Хора, те са... Кихнали явно. Аз чудо, що не говорят. Така. Ти жал да искате за навек? Така хора, не снимах как умряхме, извинявам се. Така, чакайте да й прата реквест. Извинявам се. Не можах да снимам. Много се извинявам. Хора, ареде. Хора, нещо ми лагва интернета и нищо не става. Ето. Така хора. Реквест да чуя, ама не влизат. Нещо е реквест да чуя, ама не влизат. Не знам защо. Интернета ли ми... Не знам. От какво може да е. И хора, това ще е видеото. Абонирайте за канала, харесайте видеото, ако ви е харесало. И да, и довиждане до следващия видео.